Искра Фидосова. Аз да дойда при вас. Здравейте. Не, аз ще ви целуна на ръка. Седете си спокойно. Здравейте. Не, седнете си. Не дейте да ставате, защото може па... Добър вечер, Анджелина Джоли. Седнете си. Много се хлъзга дивана. Добър вечер, господин Трифонов. Аз съм Искра Фидосова. Толкова сте красива, благодаря че съм ви. забравил коя сте. Нормално, повече мъже. Бихте ли си обули обувката, ако е възможно? Не мога да се наведа. Как не мога да се наведа? Дай, вие седнете, дигнете си краченцето, седнете, дигнете си краченцето. Пепеляшка. Аз ще ви обуя. Пепеляшка и принц. Да. Ох, забравихте пръста. Пръста забравихте, пръста. Да, аз няма смисъл. Ето. Да, благодаря. Моля ви се. Толкова сте красива, че така да се каже, забравих коя сте. Благодаря. Нормално, господин Трифонов, повече мъже като ме видят, губят ума и дума, а някои пари в брой. И вие ли като другите депутати забравихте за замразяването на гласуването за увеличението на заплатите? Изключено е, господин Трифонов. Аз съм като слон. Значи помните като слон, нали така? Не, просто имам едър кокъл като вас. Вижте, аз ви харесвам. Само си седнете и се облегнете се спокойно. Така. Благодаря. Може малко да ви дръпна ли малко? Да. Така, да. Така е добре. Благодаря. Всичко е наред. Кажете сега за това недоразумение с заплатите. Как се стигна до него? Не помня, господин Трифонов. Искам да ви кажа, че всичко съм забравила. Само смътно си спомням, че сега заплатата ми е горе-долу с около 500 лева по-голяма. Не смътно. Не смътно, така си спомням. Разбира се, мисля, че около някъде... Без да спрем тази тема. Ясно, че тя ви е неприятна. Удобно ли ви е? Удобно е, но ми е тежко. Добре, как гласувахте на референдума, бе? Вие? Кой ти помни вече? Това беше в... чак неделя. Аз да не съм компютър. Да не се какво? Добре, председателя на парламента Цецка Цачева беше единствената от ГЕРБ, която обяви, че ще гласува за, т.е. да, на референдума. Точно така. Тя гласува в Ирландия. Точно така. В Ирландия. Да. Чухте ли се как е гласувала? Чухме се, господин Трифонов, но забравих какво ми каза и как е гласувала. Защо па забравя? Нали помните какво? Къса памет. Иначе ми разказа, че там мъжете, разбира се, много пият ирландско уиски, на което му викат само уиски. И като вкарат две големи, какът и Цецка им се струва направо царичка. Даже ми изпя по телефона: може ли да се забрави Джони, първия обичан мъж? А как ще коментирате, че сега нови коли си купих парламента, вие си купихте, депутати нови купихте? Това са 4 по 4 с LED светлини. Защо са на депутати такива луксозни автомобили? Вие не знаете ли, че в някои държави, както да речем в скандинавските държави, депутатите ходят на работа с колелета? Вие на колело не можете да се качите, разбира се, извинявайте, извинете. Защо, добре, коли, защо луксозни коли? Ще ви отговоря, имаме българско производство, защо не си вземете коли от Ловеч, там произвежда, защо луксозни коли? В кое са побера? В пикапа ли да взема? За... Пикап може да в пикапа в карусерията. Добре, аз ще ви отговоря защо взехме по-скъпи коли. Защо луксозни? Не може ли вземете някакви нормални коли? Ще ви го отговоря като отговорен политик. За кеф, Славчо, за кеф. За кеф ги взехме. Добре, още едно нещо ви питам. Вие бяхте единствените, които по време на коледните и новогодишните празници, вие депутатите, почивахте 16 дена. Добре, аз не мога да си позволя да пусна колегите си повече от 1-2 дена. Не мога. А вие 16 дена. Значи искам да ви кажа... Държавата, айде, една седмица. Айде пак това е. А вие 16 дена. Значи... Добре, ще отговорите или само ще... Не, поемам си въздух, но... Вие си поемате въздух, ма се едно грухтите. Имам трета сливица и... Трета сливица имам. Искам да ви кажа, че не е вярно това. Господин Трифонов, не сме почивали, разбира се. При мен беше Бойко Борисов. Заедно работихме. Първо се позабавлявах малко сумо. След това сложих
как да ви кажа, една бедна депутатска трапеза на кученцето си. На Коледа? Да, на кученцето си, бедна депутатска трапеза. На кучето, вие верно дет го храните с сьомга вашето куче. Да, той е филе от сьомга, малки кюфтенца, хайвер, който беше, разбира се, развален, защото беше черен. И ние докато... Да. И ние докато хапахме после сърмички, тиква от баня, измислихме ето тази притча. Коя притча? Знаете ли по какво се различават българските депутати от проститутките? Нямам никаква представа. Проститутките получават пари от клиента и изпълняват негови желания, а депутатите получават народни пари и изпълняват собствените си желания.